Аз сега се придвижвам в посока към Мариан Станков Мондьо. Само преди няколко минути, Монди, разказахме историята на една благословия. Сега ти си тук, за да ни разкажеш историята на едно проклятие. Да, при и това то папско. Папско проклятие е изречено. Чии са думите, проклет да е този народ, чийто цар е лъжец? Ще разберете буквално след секунди. Бях в Раковски тази седмица, срещнах се с отец Младен Плачков, който ще е един от малкото хора, които ще види папата, ще може, най-вероятно ще може да разговаря с него. Това са едни вълнуващи 10 минути, като една неделна проповед, защото ние говорим и за този исторически факт, говорим и за Ванга, говорим и за Господа и за Франциск, разбира се. Значи, ние си говорихме с теб по-рано през седмицата, че тази история специално за проклятието е някъде на ръба между истината и легендата, но има истина. Със сигурност, да. Защото тази история после продължава в начина, по който се съчетава Борис за Джована или Йоана в последствие. Да. Едно искане, което те отправят към папата и така нататък. Но нека да видим тази история, защото тя наистина е много любопитна и доста забравена. Точно така. Авенус, папа! Ако не можем да се обединим, защото вярваме в един и същи Бог, защо тогава не се обединим за това, че имаме един и същи враг? Приятелят на моят приятел е мой приятел и врагът на моят враг е мой приятел. Днеска се водят много видове война, с бомби, с пушки и с автомати. Води се кибервойна, води се икономическа, политическа, каква ли не. Днес човек воюва на много нива. Ето това, което папата се опитва да призове хората, е да се опомним и да осъзнаем, че най-голямото благо, което имаме, е мирът. От една страна, това посещение показва именно стилът, който е избрал папа Франциск. Защото той казва винаги, тръгнете от периферията. Излезте от схемата, идете и вижте какво се случва в дъното. Ние сме една държава, която е наистина на периферията. Миграция, граници. По някой път е наистина трудно да бъдеш на ръба, да живееш в края, в периферията. България е един център, през където преминават такива, които не са християни. Но тези, които идват сега, хора от бежанци, от Сирия, от Афганистан, виждам как самите българи ги приемаме с едно много голямо недоверие, с едно много голяма въпросителна. Защо обаче се случва така? Това е заради страхът от непознатото. Всеки един човек най-много се бои от това нещо. И това е голямата причина, която прави така, че ние да не се променяме. България винаги е била свързана с Рим, с папите по един добър или лош начин, защото знаем, че след освобождението първият крал, който избира Великото народно събрание, това е Фердинанд Сакско-Бургоцки, който по-късно се провъзгласява за цар. Един католик бил е такъв, който се жени за Мария Луиза. От тях се ражда цар Борис III, който е и причината Фердинанд да бъде скомуникиран от католическата църква, защото за да подобри отношенията си с Русия, именно царят поканва Николай II, който по това време, ако не се лъже, император на Русия, да бъде кръстник на Борис III Търновски. Именно това кръщение сплотява Русия и България. Тоест това да бъде православно кръщение. Да, но от друга страна това е против каноните на католическата църква, защото когато двама родители са католици и те са монарси на една държава, логично е и техните деца да бъдат католици. Но ето, Фердинанд избира политиката пред вярата и това провокира папа Григорий XVI да го отлъчи от църквата. Казва легендата така, че когато го приема и се среща с него, не му прощава за това, което е направил, дори му казва проклет да бъде народа, чийто цар е лъжец. Дали наистина папата е казал нещо такова или не, остава, нали, някъде записано, може би, издал глубоките архиви, това е една интересна точка, но в книгата, която пише монсеньор Менини, той е бил апостолически нунций тук в България. Отлъчването е исторически факт. А вече, нали, дали наистина папата е казал това нещо, монсеньор Менини, да, упоменава в своята книга, че е използвал твърди думи, такива думи срещу българския цар.
И ето, по-късно, когато Фердинанд абдикира и когато идва на власт Борис III, неговият син, има една много усилена работа между новият цар и новият папа, който е Пий XI. Цар Борис III успява да смекчи папата до такава степен, че той да премахне отлъчването на неговият баща, но ето не му позволява да се венчае в църквата за своята жена. Те имат само цивилен брак с Йоана Савойска. По-късно тя ще приеме православната вяра, ако не се лъжи, и ще бъде венчана като православна християнка. Какво ви се иска да кажете на папата, ако може да останете за малко с него насаме? Ако имам възможност да говоря с него, ще му кажа, че за мен неговото присъствие е един много голям знак и една голяма плесница, която ми се дава. Нещата така се навързаха, че на мен ми дават ново разпределение в нова църква, тук в Раковски. И само един месец по-късно аз разбирам, че папата ще идва точно в тази църква. И за мен става като неща, които се нареждат по странен начин. Нали, аз... Това не е ли свише? Точно това, което казвам. Аз за това казах, че за мен е това, че ще му кажа, че за мен неговото присъствие е един знак. Знак от Бога, че не сме забравени, че нещата не са така, че не сме проклет народ, че сме точно толкова обичани от Бога, колкото и другите. Вие ще разкажете ли тази история на Франциск? Мисля, че няма да имам възможност да се говоря с папа Франциск за такива неща. А бихте искали да му разкажете тази история? Някак си официално да го получим като... Като благословия? Да, папата или... да каже, не е така. Така или иначе, това наистина не е така, защото, както знаете, в неделя, в 1:30, той ще направи молитвата Ангелус, където ще благослови целият народ. И аз вярвам, че грешките на един цар и по някой път суровите думи на един папа не трябва да бъдат причина за притеснение. Защото Бог толкова обикна света, че отдаде своя един роден син. Ако Бог сега се яви пред нас, какъв избор ни оставя да вярваме или да не вярваме? Или вярваме, или сме осъдени. Тогава къде е избора? Това е диктатура. Ти ми задаваш въпроса, сега аз ти задавам. Ако Бог ти се яви, ти какво ще го победиш? Защото, нали, по някой път, когато говорим за тези неща, имаме толкова много неща да питаме. Ако наистина Бог не се яви, тогава има само две алтернативи. Разбираме, че вечният живот е факт и възкресението на телата е факт. Нещо, за което Бог дава знаци. За мен е баба Ванга. Православната църква едни казва, тя е грешница, други казват, тя е светица. За мен тя беше един знак. Знак за какво? За това, че съществува един невидим свят, който ние обикновените хора не можем да усетим, не можем да разберем. Едно друго измерение, наречете го както искате със съвременни термини, което съществува, което нашите сетива не могат да уловят. И именно поради тази причина пълни, поучени, научени от... науката ние отхвърляме, защото не можем да го докажем. Но ето, тя беше един знак, който показа, че това го има. И искам да видя този учен, който да каже, феноменът Ванга е една голяма лъжа и измислица.